Очакваме сега първия полуфинал в категория до 75 кг. В червения ъгъл чухте Лиса Орурк от Ирландия срещу литовката Габриелия Диаконтайте. В синьо. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision from the red corner, the boxer representing England, Caroline Sara Dubois. Във втория полуфинал в тази категория до 75 кг ще видим представителката на Турция Сена Ердоган срещу французойката Талия Брило. При това обаче ирландката Орурк и литовката Диаконтайте ще определят другата финалистка тук. Среща номер 266 на ринг А при девойки в категория до 69 кг. Балът номер 262 на ринг А in women's youth welterweight category. Рефери на срещата, рефери Михаил Шашков, Russia. Judges, Латвия, Румения, България, Коеша, Израел. В червения ъгъл. Първи раунд, раунд 1. Into the red corner, please welcome the boxer representing Italy, Melissa Gemini. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Poland, Julia Lozanska. Започна вече срещата, този първи полуфинал в категория до 75 кг. Добре ще различавате двете боксерки. В червено доста по-високата ирландка Лиса Орурк. Срещу нея в синия ъгъл Габриеле Диаконтайте от Литва. Така светъл луч за прибалтийската държава, докато ирландците вече загубиха няколко от своите представителки. Кейти Демси, припомня, бе надиграна от нашата Анна Мария Дялова. А също така и Дейна Мурхаус загуби полуфинала днес срещу Ерика Плискендяро при най-леките. Така че една от последните надежди, даже последна бих казал за Ирландия за класиране на финал, остава Лиса Орурк, която е много по-висока от своята съперничка и видим дали ще материализира това ръстово превъзходство. Докато за литовката самото класиране на полуфинал вече си е успех. Така че според проведителните прогнози, ирландката би трябвало да бъде фаворитка тук. Започва като такава, не обаче е достатъчно уверително. Тази категория отново нямаме българско присъствие до 75 кг. Казахме, че усещаме липсата при по-тежките на конкурентни съцелателки за националния отбор. Тоест може и да има, но така се прецени селекционерите да участваме само с при по-леките категории. Още веднъж да ги припомня нашата гордост, поне за сега Мелек Закифова, финалистка при най-леките до 48 кг. До 57. Анна Мария Дялова остана с бронзово отличие. А преди това отпаднаха Далия Райчева до 60 кг и Благовестта Бисерова до 54 кг. Надяваме се след така светлината в тунела, която ни проправи Станимира Петрова и останалите момичета, които напоследък накараха се говори доста с суперлативи за женския ни бокс. Като сега една добра размяна тръгна по-активната определено е Лиса Орурк, край на този първи рунд. Литовката се опитва по някакъв начин да контрира. Какво ще ни предложат двете в следващите два рунда. Искаше ми се и тук да има българско присъствие, за да можем да
сравним все пак до къде са стигнали нашите млади надежди. За тези от вас ще припомня. В вечерната сесия днес от 18 часа. Така, не пропускайте ефира на B1B Action TV. Очакват ви много интересни двобои и то с максимално българско присъствие. От 10-те срещи в вечерната сесия, повече от половината са с български боксьори и то с потенциални надежди за класиране за финал, начало на втори рунд между ирландката Лиса О'Рурк в червено и литовката Габриеле Диаконтайте. Започнаха клинчовите и тук. Все пак да припомня, че вече е в категория до 75 кг. Ударите са доста по-тежки, така че един... До сега ирландката успя да кара две попадения в главата на своята съперничка. Един тежък удар, може да се окаже, решаваше фатален тук за крайният изход на двобоя. Особено в следващите два полуфинала, които ни предстоят при най-тежките, плюс 81 кг. Опитва се литовката да води, да вземе инициативата. Сега успя да вкара и апъркът добре в бърдата на Лиса О'Рурк, която... Seconds. Out. Отново опит за апъркът на литовката. За трети път явно усети някаква слабост в своята ирландска противничка, която доста апатично тук, поне за... Сега контира с два удара. Добро дясно круше сега на Лиса О'Рурк. Опита и тя апъркът, не се получи. По-активна е литовката. Даде свобода на своите действия, докато ирландката отстъпи инициативата. Не знам на какво се дължи. Явно съперничките усети това и тръгва смело напред. Отпусна се. Опитва се да изгражда и по-дълги комбинации. Не е много чисти, но ето сега работи добре на близкия бой. Постоянно опитва апъркъти. Докато ирландката очудващо пасивна. И при размените, така че ще ни очаква много интересен трети рунд. Наистина по-висока е Лиса О'Рурк, нормално да държи на дистанция своята съперничка, но подвери се по нейната игра. Клинчо е близък бой и определено страда от това. Последни секунди на този втори рунд. Литовката пък дава максимум от себе си. И мисля, че трябва да е доволна и треньорите и от това, което направи във втория рунд Габриеле Диаконтайте. Глътка въздух сега и за двете полуфиналистки в категория до 75 кг. Много тежко обаче диша ирландката на Лиса О'Рурк. Second out. Велики и тук няма стане трети, последен рунд. Round 3. Последен трети рунд, този първи полуфинал в категория до 75 кг. При девойките от Европейското първенство в столицата. Добро начало в тази среща за Лиса О'Рурк от Ирландия, но постепенно то опонентка от Литва, Габриела Диаконтайте, не само изравни играта, но и нанесе повече точни удари през втория рунд. Едем сега всичко, както обикновено се решава в решителната трета част.
червена Олиса Урург в синьо Диакунтайте от Литва. Продължава да налита литовката. Работи. Това е важното. Не винаги се получава, но... Ето виждате, в тази близка размяна отново излезе с предимство литовката. Ако продължава така, със сигурност ирландката едва ли ще стигне до крайният успех. Ето сега най-сетне се изтегли, нанесе два много силни удара. Ляво круше и десен прав и попаднаха и в целта. Second. Out. Нормално е, когато я държи на дистанция, има възможност с дългици крайници да я атакува по-добре. Докато... Трети и последен рунд. Round 3. Литовката явно се опитва така да довърши срещата в удобния за нея близък бой. Затова и постоянно влиза на тази размяна. Измори се много. Се изморили са Урурки, то си личи. Са по-забавени са вече реакциите. Не само на нея, на литовката, но... Вижте, когато се изтегли на дистанция, успява винаги да нанесе... Като ето, в близката дистанция... Литовката налага своята съперничка, мога така да се изразя. Няма цели и двете вече. Дават указания от лагера на ирландката за най-вероятно за активност, но едно е да искаш, друго е да можеш. И както се казва, трети четвърто да го постигнеш, но в последни секунди на тази среща най-после нещо хубаво страна на Лиса Урург. Активизира се. Накрая сега обаче литовката също отвърна с един апъркът като за финал. Е, очакваме отново интересно съдийско решение. Очаквах аз поне лично много повече от представителката на ирландската школа Лиса Урург, но не ме впечатли. Да видим коя ще бъде първата финалистка в категория до 75 кг. Червено Лиса Урург, синьо Габриела Диакунтайте от Литва. Чуваме, да, доста стабилно присъствие на литовска агитка. Winner on points by split decision into the blue corner. The boxer represented Lithuania, Габриела Диакунтайте. И наистина Габриела Диакунтайте с по-активната си игра успя да впечатли реферите, които присъдиха успех за нея. Да видим как са точките. 3 на 2 сарийски гласа. 29 на 28. 28 на 29 и също и останалите две съди. По-голямата настойчивост на литовката я изведе до финала. Ето тя ще срещне, сега да видим победителката от следващия полуфинал. Чакваме да излязат представителката на Турция. Червеният ъгъл into the red corner, please welcome the boxer representing Turkey, Sena Erdogan. Синият ъгъл into the blue corner, please welcome the boxer representing France, Талия Брилукс. Чухте в червения ъгъл Сена Ердоган от Турция, в синия Талия Брило от Франция. Ето французойката вече е на ринга. С дота авторитетни размери. Туркинята също. Така с интересна фамилия, са фамилничка на президента Тайп Ердоган. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision, the boxer from the red corner, Melissa Gemini, representing Italy. Така че ирландките със сигурност няма да запомнят добро този полуфинален ден, тъй като и двете им представителки отпаднаха, и Диема Мурхаус и Лиса Урург, а преди това и
Кейти Демпси, Ирландия без финалистка на това европейско първенство, но пък с два бронзови медала при девойките. Среща номер 267 на ринг А при девойки в категория до 69 кг. Bout number 267 on ring A in women's youth welterweight category. Всичко е готово за началото и на втория полуфинал в тази категория до 75 кг. Рефер на срещата, рефери... Много добре ще различавате тук двете съпернички. Germany, Croatia, Russia, Italy, France. Доста различни школи. Червения ъгъл into the red corner. И отново ръстово превъзходство и то голямо за французойката Талия Брило. В синия ъгъл into the blue corner. Please welcome the boxer representing Ireland, Lia Gallen. Впечатляващо изглежда представителката на петлите. Първи раунд, раунд 1. Да видим обаче. И със свален гард, доста демонстративно начало за Талия Брило. Туркинята обаче не се впечатлява и тръгва смело напред. Макар че получи вече няколко удара. А да внимава Сена Ердоган. Никакво проучване тук и при двете. Продължава да точкува тук добре французойката. С много голямо самочувствие започва Талия Брило. Добра комбинация, добри атаки. Добре ги завършва. Опита се да контрира и нейната противничка от Турция. Трудно обаче достига до целта. Доста интересна структура има Сена Ердоган. Така не е много типична боксьорка. Докато перфектни данни за Талия Брило. Първи рунд, раунд 1. Успява за сега поне да материализира русовото си предимство французойката. Опитва се тук на близката дистанция Ердоган да възстановява статуквото. Добри уклони с тяло на Брило и се измъква от атаките на своята противничка. Вижте как я провокира с тотално сваление си гард. Уверена в своите възможности. Сега обаче туркинята успя да намери пролука. Убедително представяне до момента на Талия Брило. Не толкова на Сена Ердоган, но в крайна сметка и тя е на полуфинал. Продължава да я предизвиква французойката. Определено тактиката на френския щаб. Първият рунд към им носи успех. Не виждам да е изморена Талия Брило, докато доста тежко седна на столчето Сена Ердоган. Да, по езика на тялото виждаме колко спокойни са в синия ъгъл. Емоционално са южните ни съседи. Сигурно спознават възможностите на своята съседателка. Явно има още какво да покаже. До момента обаче не го показва или поне не ги позволява Талия Брило.
Това е 8-ми полуфинал от полуфиналното. Серия на съдобената сесия на Европейското първенство. След тази среща предстоят и двата последни мача от тази втори първа рунд. Сесия за деня при най-тежките. Сега обаче да видим втори рунд между Сена Ердоган в червено и французойката Талия Брило. Здраво захапване в началото още. Много е бърза французойката. Няма промяна в сила и на двете. Върви напред и една се удари се на Ердоган. Които бълшинството си не намират крайната цел. Като продължава да материализира своето превъзходство Брило. Трудно, трудно ще стигне така до крайен успех Ердоган. Отново сега инкасира доста тежък ляв. Контрира. Мисля, че не особено достатъчно. Втори рунд, раунд 2. Сега неофициално предупреждение за французойката да вдигне малко главата. Най-после успя да вкара много, така бих казал, силен десен в главата на своето опоненка Сена Ердоган. Доста още такива ще са необходими обаче, тъй като и защитата е на особено високо ниво и макар и рядко Талия Брило си прави точките. И с тази дълга предна лява ръка продължава да я държи на дистанция. Усеща се вече и умора. По-забавени са действията и на двете. Макар че им предстои още един рунд. Отново десен прав в попадение ляв. Сега на Брило. Няма отговор Ердоган. Успява в последната секунда, буквално с гонга, да върне едно попадение, но виждаме, че вече и Талия Брило седна да почива. Докато първата почивка изкара на крак. Със сигурност тук ще има много интересен финал. След като отпадна Лиса Урурк, изненаваща финалистка Габриела Диаконтайте не впечатли с особени качества, но с оглед на по-низкия си ръст със сигурност може би ще предпочете туркинята Сена Ердоган. За тази цел обаче представителката на Южната ни сетка трябва да се пораздаде още доста в този последен трети рунд. Докато за момента поне мисля, че предимството е на страната на французойката Талия Брило. Начало на този трети рунд, втори полуфинал в категория до 75 кг при девойките. Червено Сена Ердоган от Турция, синьо Талия Брило от Франция. Няма да изменят на стила си двете.
сега се подхлъзна французойката. По-скоро търси повод да си поеме глътка въздух. Всички начини са позволени. Успя сега най-после да пробия защитата туркинята. Кара два поредни удара се на Ердоган. И нейните сили обаче са на превършване. Вижте колко забавени станаха вече. Трети и последен рунд. Раунд 3. Атаките и на двете боксерки. Определено изгуби от свежата си Талия Брило, но може би разчита на това, което натрупа през първите два рунда. Докато Ердоган би трябвало сега да тръгне смело напред до края на тази среща. Да убеди съдиите, че заслужава да отиде на финал. Отново успя да пробие френската защита тук. За пореден път се убеждавам, че не разпределят по най-добрия начин силите си. Съседателките едва ли е липсата на физическа подготовка, тъй като сигурно се готвят много добре. Все пак е шампионат на Стария континент. Доста вяли апатични са ударите на Талия Брило, но шанс за Ердоган сега опита и апъркът тук не се получи по най-добрия начин. Отново се измъкна Брило с този уклон в ляво сега. Последни секунди на тази среща. Работи Сена Ердоган, но по-добре завърши срещата. Определено третия рунд нищо не показа Талия Брило, много изморена. Нямаше и помен от това, с което стартира матча. Да видим пък дали Сена Ердоган с постоянната си настойчивост какво ще решат съдиите, коя ще е втората финалистка. Победител по точки с неединодушно решение на съдиите. Winner of points by split decision into the red corner. И точно така, Сена Ердоган стига до финала. Загуби от свежеста си, казахме, Талия Брило и след отличното начало явно съдиите са предпочели по-настойчивата, по-борбената туркиня. Сена Ердоган с 4 са на един сирийски гласа. Разликата е 29 на 28. Много спорвано, но с 4 на 1. Точки Сена Ердоган е втората финалистка в категория до 75 кг. Среща номер 278. Така че ще има еднотипен финал срещу литовката Габриела Диаконтайте. Двете еднакви на ръст. Рефер на срещата, рефери Веселин Димитров, България. Джъджес, Азербайджан, Ингланд, Грис, Скотланд, Хънгари. Сега вече преминаваме при най-тежките. Into the red corner, please welcome the boxer representing Ukraine, Мария Криавонис. Синият ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Romania, Дениса Елена Петре. Плюс 81 кг в синьо румънката Елена Петре, в червения ъгъл Мария Кривонис от Украина. Първи полуфинал в категория плюс 81 кг при девойките. Тук вече се надявам да видим и доста тежки удари. Така че Турция вече има своята финалистка и възможност да има и още една, ако в следващия полуфинал Бусра и Силдар победител по точки полекинята Мартина Янкелевич. Но това след малко. Доста впечатляващо изглежда украинката Мария Кривонис.
Срещу нея руманката Елена Петре. В синьо да видим сега. Още ни предложа при най-тежките тези две боксерки. Среща номер 268 на ринг А при девойки. Много силно начало на украинката. Няколко добри удара попаднаха в главата на румънската съседателка, която до този момент поне явно се още се адаптира към играта на своята опонентка. Леонид Ханевич, Латвия. Джаджес, Айрланд, Румения, Италия, България, Русия. Червения ъгъл into the red corner. Please welcome the boxer representing Turkey, Elanur Sagit. В синия ъгъл into the blue corner. Please welcome the boxer representing Moldova, Дария Козов. По-добро начало определено за Мария Кривонис от Украина в червено, която има и подкрепата на своите сънародници в залата. Румънката откровенно така защитна тактика. Още две попадения, сега добра серия на Кривонис. Няма отговор, Петре. Определено така богат арсенал от удари показва украинската съседателка. Въпреки така доста килограми, които има, доста добре изполучливо до момента, използва физическата си сила и мощ. Докато румънката създава впечатление, че на повече се движи с крака, но отново инкасира два, трети удар вече тук, добро попадение в главата сега на Мария Кривонис. Със сигурност този първи рунд отива в сметката на украинската съседателка и то с голямо предимство. Първи рунд, раунд 1. Сега спряха за момент, объркаха се с гонга на ринка. Но продължи отново украинката да доминира. Ето това вече е тук гонга за края на първи рунд между Мария Кривонис от Украина в червено, която със сигурност добре започна тази среща срещу румънката Елена Петре в синьо. Със сигурност ще й бъде и тежко и на нея. Докато си почива, да ви припомня още веднъж, че в началото на днешния полуфинален ден на Европейското първенство по бокс за младежи и девойки радост за България донесе Мелек Закифова при най-леките до 48 кг. След като победи украинката Олена Иванисова, при това обирително, и в утрешния финал отново в ефира на B1B Action TV ще се изправи срещу италианката Ерика Прескендаро, елиминирала ирландката Дейна Мурхаус. За съжаление в категория до 57 кг. Втората ни представителка Анна Мария Дялова отстъпи на силната рускиня Елина Кантемирова с 0 на 5. Другата финалистка тук е италианката Даниела Голино. Преди малко видяхте и двата полуфинала в категория до 64 кг. Джема Ричардсън от Англия надигра с 5 на 0. А след това Талия Брело се наложи над... Т.е. загуби с 1 на 4 от туркинята Сена Ердоган. Така че тук много бързо приключва тази среща, казах ви, след убедителния първи рунд на Мария Кривонис. Явно са направили добра преценка в щаба на Румъния.
Победител поради отказване на противника във втори рунд, winner by abandon in the second round, into the red corner, the boxer representing Ukraine, Мария Кривоня. Така че Мария Кривонис, убедително първи рунд и напълно очаквано румънският треньор реши да предпази своята състоятелка Елена Петре, която значително отстъпваше на... Виждате, да. Прединство на Мария Кривонис и среща номер след отказването тя е първата финалистка при най-тежките. Девойки в категория плюс 81 кг. Bout number 279 on ring B in women's youth heavyweight category. Рефер на срещата, рефери Гинтерас Никста, Литвания. Judges, Greece, England, Belarus, Ukraine, Scotland. В червения тъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Turkey, Busra Isildar. Синия тъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Poland, Мартина Янцелевич. Излизат вече и полуфиналистките във втория двобой в тази категория при най-тежките. Плюс 81 кг. Виждате на ринга с номер. С синия ъгъл е Мартина Янкелевич от Полша. Очакваме сега да се качи и туркинята Бусра Исилдар в червено. Second. Out. Със сигурност няма да бъде лесно и на нито една от двете, ако стигне до финала срещу коралата украинка Мария Кривонис, която се очертава като основна претендентка за титлата тук при най-тежките. Така че Украина след две загуби при по-леките категории на Амина Болак и Олена Иванисова има своята финалистка в лицето на Мария Кривонис. Да видим сега коя ще бъде нейната съперничка. Това е 10-та среща от следобедната сесия на полуфиналите на Европейското първенство по бокс за младежи и девойки в София. Първи раунд, раунд 1. Начало на сблъсъка между Бусра и Селдар в червено и Мартина Янкелевич от Полша в синьо. По-здрава физически изглежда туркинята. Турция вече с една финалистка в предишната категория до 75, Сена Ердоган. Добре започва нейната сънародничка сега Бусра Исилдар. По-подвижна е полекинята. Определено, да, и двете започват по-активно, за разлика от първата полуфинална среща в тази категория. Бусра Исилдар вече вкара няколко удара в главата и трупа на своята противничка. Полекинята за сега все още няма точно попадение. Още едно много добро дясно круше попадна в целта на Исилдар. Още веднъж добре работи и първи рунд отива към сметката поне за сега на турската боксерка. Полекинята по-плахо поглежда в атакуваш план. Опитват се дори в различните дистанции. Така изпробват, може би, всяка от двете своята съперничка
Къде са слабите места? По-добре стои на ринга Бусра и Селдар. Поне в този първи рунд и изглежда доста по-здрава физически. Припомням, категорията е плюс 81 кг, така че има разлика в килограмите. При това голяма между двете. Последни секунди на този първи рунд. Много добра атака. Буквално и засипа с серия от ударите и Селдар. Трудно начало за Поликинята. Янкелевич. Така че ако продължава в същия дух, Турция може да има и втори финалист при девойките на Еврошампионата. Ще припомня още веднъж, че 370 състезатели от 37 държави участват на това европейско първенство за младежи и девойки. Отново при отлична организация на родната централа с президент Красимир Илински. Втори рунд във втория полуфинал при най-тежките при девойките. Плюс 81 кг. Бусра и Селдар в червено от Турция срещу полекинята Мартина Янкелевич. Определено съседателката на южната ни съседка е по-добрата до момента на ринга. То виждате, засипва с удари канонада полекинята, което няма отговор. Опитва, вървейки назад, да отвръща. На тежките серии, които и отправя и Селдар. Не се получава. Ето сега още едно чисто попадение в главата на полекинята. Боксерката в червено, така убедително върви към класиране на финал. Освен ако полекинята ни изненада с някаква корена метаморфоза, дежурната забележка вече за дигнат главите. Докато се надлъгват двете, да ви повторя, че в вечерната сесия в ефира на B1B Action TV, което стартира точно в 18 часа, масирано българско присъствие. Очакваме класиране на финал от една от големите ни надежди, Ергюнал Сабри, при най-леките от 49 кг. Него съперник ще бъде сърбинът Омер Аматович. В следващата категория до 56 кг. Николай Маринов също е полуфиналист срещу французна Селин Бойта. До 69 кг. Друга голяма надежда за златен медал, Емир Джан Мехмет срещу украинеца Юрий Закареев. До 64 кг. Стилян Христов срещу руснака Иля Шакиров. И до 75 кг. Николай Зафиров срещу още един украинец Богдан Толмачов. А вечерната сесия ще завърши с черешката на тортата. 91 кг. При младежите. Където нямаме наш участник, но се надяваме на атрактивни срещи. Още един полуфиналист, Ясен Радев, в категория до 52 кг. Но срещите съвпарат точно с Ергюнал Сабри, първи във вечерната сесия. Така че се надяваме победител по точки всичките шестима наши национали да стигнат до финала. Но и самото им стигане до полуфиналите си е сериозно признание за българския бокс. Отклонихме малко темата, но все пак по-важно е българското участие, без някакви видими атракции тук от Бусра и Селдар и Мартина Янкелевич, които ще отдъхнат сега преди решителния третия рунд.
Другата финалистка ще повторя тук е украинката Мария Кривонис, която отказа още след първия рънд румънката Елена Петре. Среща номер 2. Много правилно решение на румънския щаб. При девойки в категория до 81 кг. Bout number 269 on ring A in women's youth light heavyweight category. Рефер на срещата, рефери Валерий Пастухов, Молдова. Judges. Croatia. Taken out. France. Italy. Germany. Трети и последен рунд. Round 3. Начало на последния трети рунд, този втори полуфинал. Отново много здраво начало. Туркинята Бусрай се удар червено срещу поликинята Мартина Енкелевич. Десета, последна среща от следобедната сесия на тези полуфинали. На ринг Б. Без промяна, както и в първите два рунда. Усеща своето превъзходство и Исра Бусалдари. Вече доста по-спокойно. Би казал, очаква последния гонг. Но като Мартина Янкелевич така и не намери правилния подход и тактика срещу коралата туркиня. Преди малко, като ви споменах, кои от нашите младежи са на полуфинал, така надявам се ми направи впечатление, че отново доста представители на Украина и на Русия най-вече са на, в тази фаза на първенството. Разбира се, не можем да не се гордеем, че шестима българи са на полуфинал, което означава, че идва достойна смяна. Да пожелаем успех, разбира се, и на мъжките ни национали на световното първенство. Първи рунд, раунд 1. Продължава да е по-добрата на ринга. Бусрай Селдар. Ето. Още два много силни удара, които инкасира полекинята Енкелевич. Но пък прави и честна съседателката в синьо, че ще довърши срещата. Мисля, че няма никакво съмнение в крайния изход, кое ще е втория финалист. Със сигурност обаче Бусрай Селдар не чакат много тежки моменти срещу коралата украинка Мария Кривонис. Докато текат последните секунди, още веднъж ще обобща тази следобедна сесия. За наша радост Мелек Закифова при най-леките от 48 кг се класира за финала, където утре съперник ще и бъде италианката Ерика Прискиндаро. До 57 кг Алина Кантимирова победи Ана Мария Дялова и ще срещна на финала в тази категория италианката Данила Голино. До 64 кг финалът е между Джема Ричардсън от Англия и Штефани фон Берг от Германия. До 75 кг литовката Габриела Диаконтайте срещу туркинята Сена Ердоган. И сега очакваме да чуем коя ще бъде съперничката на Мария Кривонис при най-тежките плюс 81 кг. Очаквам да видим ръката в червено. Бусрай се удар от Турция. Не вярвам да има някаква изненада с оглед на голямото превъзходство, което показа туркинята и по-голяма свежест. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision into the red corner. The boxer. Абсолютно закономерно. Бусрай Селдар е втората финалистка при най-тежките в категория до 81 кг. Срещу нея Мария Кривонис от Украина.